виждате летището на Лисабон, където трябва да кацнем. И сега самолетчето захожда. Да, готини плащчета. Да ходим и се къпим на тях, когато стане време за море. Това е статуята на Исус Христос. Малко копие като в Рио де Жанейро. Това е големия мост, който свързва двете части на Лисабон. Южна и северна. Голямо дълго мостче, което вървят колички. Оп, изгубихме го. Да, тук се вижда пристанището. Среща виждате стария град с тези хубави стари сгради, които гледат към реката. Това е центъра, Маркеш де Помбао и големия парк. А сега се приготвяме за кацане. Вижте колко сме ниско. Да. Ето виждаме летището. Наближаваме. Ето самолетчетата. 3, 2, 1. Touchdown. Добре дошли в Лишуа.